Сърбия закупи 12 нови френски изтребителя Рафале, като заедно с закупуването им стана ясно, че са подписали 10 съвместни споразумения с Франция. В това видео ще ви кажа повече за самата сделка, за отношенията между Сърбия и Франция, за реакциите, които предизвика това и съответно какво можем да очакваме от тук нататък по отношение на Сърбия и Балканите. Преди да започна, искам да благодаря на всички, които са се абонирали за канала, а тези, които следят канала и не са го направили, моля да го направят, тъй като по този начин канала ще продължи да се развива. Сега, относно тази сделка, тя е доста интересна, тъй като тук говорим за една натовска държава, като Франция, и една Сърбия, която пострада сериозно от НАТО. Вие знаете много добре преди години. А сега, преди да вляза обаче в тези подробности, искам малко повече за самата сделка да разясня. Тук говорим за 12 изтребителя Рафале на обща стойност 2,7 милиарда евро. Малко повече детайли за изтребителите. 10 от тях са едноместни изтребители, Рафале С, 2 от тях са двуместни и са Рафале Б. Една подробност за името на изтребителите, някъде може да го срещнете Рафале, а другаде Рафал. Вече зависи от къде взимате източника, но това е просто една дребна подробност. А сега, по-интересното е, че заедно с това закупуване, тук говорим и за едни сключени допълнителни споразумения, както и разбира се за пакет от ангажираности, ако искате така да го обобщим, относно тези 12 изтребителя, тъй като сами разбирате, че за тях ще трябва поддръжка, части и така нататък. Всичко това, разбира се, ще бъде осигурено от френската военна промишленост. Сега, за какво се отнасят така най-обобщено тези споразумения, ще цитирам буквално. Тук говорим за стратегически доставки на руди и метали за Френската република, както и сътрудничество в областта на проучването и добива на стратегически минерални ресурси. Така, сега тези две неща, защо ви ги споменавам и защо наблягам на тях. Преди седмица, да кажем, пуснах едно видео, където ви казах, че Сърбия няма да влезе в БРИКС. И тук сега с това, което ще ви представя, моите думи считам, че ще се затвърдят още повече. Това обвързване с Франция, конкретно, вие разбирате, че влиза в един тотален разрез с това Сърбия да се насочи към БРИКС. Да, китайското влияние в Сърбия няма да се изпари толкова така, но тук говорим за стратегически ресурси, както и за военна техника. Това нещо да изнасяш за определена държава ресурси, ресурсите, които споменах преди малко, плюс да приемаш такава военна техника, сами разбирате, че в днешно време приемането на военна техника от една държава малко или много те ангажира ти да работиш с нея вече по отношение и на геополитически въпроси. Именно заради това Турция, например, имаше проблеми последните години, просто защото не искаше да се отърве от своите C-400, които са руски и за които така американците искаха да натиснат Турция да се отърве от тях, и в крайна сметка ги запазиха и отношенията така не са такива, каквито бяха преди години. Така, знаете, преди 10, 15, 20 години отношенията между САЩ и Турция бяха наистина много добри. Просто защото Турция така доста изпълняваше това, което и се каже. Но ето, че сега виждате един такъв отказ Турция да се откаже от руските C-400. Разбира се, това не е единствената причина, но това е една от причините така да има охладняване между Съединените щати и Турция. Та, взимайки това в предвид, сами разбирате, че ангажирането на Сърбия с френски оръжия, западни, най-така е добре да се каже, защото в крайна сметка, когато се ангажираш с Франция, ти се ангажираш с Запада. Това означава, че Сърбия се отдалечава все повече и повече от това да бъде в лагера на Русия и Китай. В лагера на Русия и Китай, чисто военно, ако щете, защото когато си с западни оръжия, пак казвам вече, нали, за трети път, извинявам се, че се повторям, но е важно да се знае, няма как да търсиш същевременно така едно включване в БРИКС. Другото, което е, излязоха данни за това как Сърбия е помагала на Украина с муниции за близо милиард долара, така че това е още един така маркер, който ни подсказва на къде се е засилила Сърбия. Плюс това, тези преговори за въпросните френски изтребители, те се водят от 3 години. Тоест, тук има една последователност в случая по отношение на сръбското въоръжаване, така че не можем да сме кой знае колко изненадани от това, което се случва.
За да не повтарям това, което съм казал в предното видео, относно това защо Сърбия не може да влезе в БРИКС и въобще да бъде така, ако ще ти лоялна към Русия по някакъв начин, нали, изгледайте предното видео, там съм обяснил нещата така по-подробно. Сега, какви бяха реакциите относно това нещо? Хърватският президент Зоран Миланович направи така един любопитен коментар, бих казал, като той казва, че с тази покупка на въпросните изтребители Сърбия се готви за едноседмична фиктивна война. Това изказване е много завуалирано, бих казал, и много неясно относно това какво разбира под фиктивна едноседмична война срещу кого. Като цяло това е една такава антисръбска риторика, която идва от хърватите и която е разбираема чисто исторически погледнато. Защо в Хърватия заемат подобна позиция? В крайна сметка знаете за премеждията между сърби и хървати. Той набляга на нещо интересно, като започва да прави едни сравнения между Сърбия и Хърватия, като казва, че въпреки това, което Сърбия прави в момента, именно да се въоръжава с френски изтребители, Хърватия остава най-силната въздушна сила в региона. Ще коментирам и това след малко. Той казва, че Сърбия е два пъти по-изостанала от Румъния и Хърватия в това отношение, а не би трябвало да е така предвид това, което Сърбия наследява от Югославия. Сега, разбира се, тук ще почнем да влезем в. Ще почнем да влизаме в теории, така че тук ще спрънали с това. Също така, той казва, че Макрон прави тези ходове, за да отдалечи Сърбия от Русия. С това вече, между другото, бих се съгласил. Мисля, че нещо, което не е толкова трудно да се разгадае, оправдан ход, между другото, от страна на Запада, не само за Франция и Макрон в случая, по принцип ходът е оправдан, за да може на практика наистина Русия по този начин да остане без съюзници в Европа, тук в частност на Балканите в случая. Той казва също така, че Сърбия, освен да купува западни изтребители, те се въоружават с китайска и руска техника. Сега, тук разбирате, че Сърбия ще се опитва да води една привидна, ако ще е хибридна такава милитаризация, но предвид географските особености, пак казвам, ще е изключително трудно на Сърбия да влезе в другия лагер, но по този начин, както съм казал и преди, се провокира именно Запада да бъде по-настоятелен спрямо Сърбия и да я издърпа по-бързо и лесно в Европейския съюз. Макар че тук говорим за военни неща, тук не трябва да се правят такива генерални разделителни линии, защото икономиката и военната промишленост те вървят ръка за ръка, а и НАТО вървят ръка за ръка. Мисля, че всички ще се съгласите, че действията им са прекалено сходни, прекалено еднакви, прекалено в синтез, за да кажем, че това са два отделни съюза, които работят сами за себе си. По това направление считам, че да, Сърбия просто ще провокира Запада за по-настоятелни намерения спрямо нея самата. И естествено, определени кръгове в Сърбия може и да търсят обратния ефект, пък от БРИКС съответно да се опитват да придърпат Сърбия, но това ще вкара Сърбия наистина в страхотни проблеми, тъй като е заоградена от натовски държави. Сега, интересното е, че Хърватия прави подобна покупка на същите изтребители, Рафале, пак 12 изтребителя Рафале през 2021 година, но за много по-ниска сума от 1 130 000 000. Така че тук може да видите отношението към една страна, която е по-надежна, като Хърватия в случая, и една, която все още не е толкова надежна, именно една Сърбия, която е склонна да играе двойна игра. Разбира се, знам, че всички ще споменат инфлацията и че цените в крайна сметка за тези 3 години наистина са скочили във всички сектори страшно много, но тук говорим за над 100% разлика, и то в негативен смисъл по отношение на Сърбия. И нещо преди да приключа с тази тема, хърватите страшно много наблягат на това, което се случва в Сърбия, за да използват момента и да кажат, че те са най-голямата въздушна сила, както ви казах, че това е важно за тях, че ще продължат да бъдат. Сега изтребителите в една голяма война ще бъдат просто играчки. Мисля, че това е нещо, с което ще се съгласят много хора, които се интересуват от тази тема, защото ако ви прави впечатление, изказванията от хърватска страна са, че Сърбия се готви за едноседмична война. Те същото, между другото, казват и за себе си, че самата Хърватия също е подготвена за война, която да изтрае една седмица.
Защо една седмица? Защото за по-дълга война се иска нещо повече. Чисто въобще изтребителите като бройки, вие виждате за какви малки бройки става просто по отношение на балканските страни. Отделно противовъздушните отбрани са на такова ниво, че те могат да се справят с изтребителите. Вече тук, ако говорим за определени стелт изтребители, които наистина се крият от радарите и да са наистина изключително високотехнологични развити, бих могъл да се съглася, че могат да окажат, ако не решаващо влияние, така силно по отношение на една война, само че тук не говорим за такива изтребители. Тук говорим за изтребители, които да бъдат засичани от противовъздушните отбрани, които са доста добре развити по отношение на това да хващат именно тези изтребители. И между другото, тук мога да вметна и нещо за нашата страна. Ние разполагаме в момента с C-300, които C-300 между другото се считат в говоря за по отношение на противовъздушните отбрани, в световен мащаб се считат за едни от най-добрите и най-успешните. Така че една система C-300, за която България разполага с нея, тя може да се справи именно с такива изтребители. Вече представете си за какво става въпрос, когато говорим за C-400, това, което има Турция. Благодаря на всички, които ме изслушаха. Пак ще ви призова да се абонирате за канала, ако не сте го направили. Тези, които искат да подкрепят мен и канала допълнително, могат да го направят чрез членство в YouTube канала и чрез членство в Patreon. Благодаря отново на всички и до следващия път.